младежи от България завоюваха огромен успех на международната дебатьорска среща. Тази годишното световно първенство с домакин Южна Корея беше най-голямото състезание по дебати в историята на над 400 отбора от 6 континента. Българските участници победиха в директни дебати отбори на световни институции като Харвард, Оксфорд, Йел, Кембридж, Принстън и много други. Част от тези хора са сега в студиото. Здравейте, казвам на Николай Ангелов и на Елия Панчова. Здравейте и добре дошли. Да разкажем първо за това не толкова популярно в България, но както става ясно, много успешно за страната ни състезание. Какво представлява то? Световното първенство по дебати на практика е повечето от големите университети в света се събрали и са решили да заедно да изберат това да бъде световното състезание. Като съответно то е обща кулминация от така доста различни държави и техните общества, за да може да се излучи наистина един победител, който да е признат така от всички. Как изглежда самото състезание? Аз прегледах няколко клипа в интернет, които има качени в YouTube канала на тази годишното издание. Сега провело се онлайн поради епидемичната обстановка, но извън нея как изглеждаше до сега този световен конкурс, ако мога така да го нарека. Световното първенство обикновено трае няколко дни. Тази година мисля, че беше около 10 дни, може да поправя, ако греша. То беше проведено онлайн, чрез платформи като Zoom, Discord и така нататък, така че да е максимално интерактивно и да се запази естествено човешкия елемент на комуникация между участниците. Тази година беше проведено онлайн, като кръговете бяха в различно време, така че да е подходящо за всички все пак времеви зони, които са включени като отбори. И може би Ники може да даде някакъв допълнителен контекст, ако аз изпускам нещо. Въпросът е как се подготвяте? На мен ми е много интересно как изглежда подготовката за едно такова състезание. Ами ние нямаме много предварителна информация, нито какви ще са темите, нито пък имаме право да си избираме позициите в тези теми. Тези неща са напълно дадени. И как се водят дебати по теми, които не знаете какви са, нали? Трябва да се подготвите. Да. Едното нещо е опитът, другото нещо е общата култура. До голяма степен се стараем да сме добре запознати с какво се случва в света, на политическо, икономическо ниво, социално ниво, но също така изхождаме аргументите си на ниво чисто логика, какво е най-вероятно да се случи, как е най-вероятно да изглежда контекстът в... Какви теми дебатирахте на тази годишното световно? Кръговете са над 12, но всичките са различни интересни теми. Например, дали трябва социалните платформи да имат право да забраняват достъпа си до тях на политически фигури. Случаят с Тръмп е най-близък. Тъй като световно се провери в Южна Корея, имаше тема за дали трябва Южна Корея да възстанови икономическите си отношения с Северна Корея. И също още да, е много интересна тема. Да. Извън това първенство, каква значимост имат тези награди? Световното признание си е световно признание, успеха на България си е успех на България. Като значимост, колко са големи тези награди? За мен най-важното нещо е, че тези състезания са на английски език. Ние състезаваме с хора, чието майчин език много често английски. Американци, англичани и други държави. Съответно, фактът, че ние можем да се достатъчно подготвени, дори по-подготвени от тях и често без ресурсите, които те имат и историята, която те имат за тези дебати, означава, че ние сами по себе си сме постигнали нещо много голямо, за да можем да сме сред тях. Как дойде интереса да се занимавате с това? Интересът, според мен, е от това да имаме нуждата да бъдем изслушани, но и също така чистия интерес към заобикалящия ни свят и различните идеи, които хората предлагат. Дебатът е именно един изключително добър начин, по който да се разглеждат идеите, без задължително дори да подкрепяме това, за което говорим, а чисто на ниво да се изслушваме и да намерим някакъв общ път към двете страни. Да, Елия, понеже виждам, че и вие от автобиографията ви вече почти 5 години се занимавате с това, при вас как се запали този интерес?
Ами аз главната причина реално да дебатирам е тъй като като цяло мисля, че е естествено като млад човек да бъдеш информиран за нещата, които се случват в света. За някои хора не е много естествено, ако трябва да сме честни. Много тъжно за тези хора бих казала в такъв случай, но това не мисля, че е случаят с мен. Но също така аз като човек съм малко нерешителна, т.е. винаги като характер гледам и двете страни, преценявам ситуациите на база, ползи, минуси, преди да взема някакво важно решение. И дебатите правят точно това. Те ни представят ползите и минусите на дадени политики, на дадени идеи. И това е нещо, което за мен беше изключително естествено, когато навлязох в дебати. Но ако трябва да съм честна, нали, по-скоро каква е първоначалната причина просто да се включа в клуба по дебати в моя град, който е Пазарджик, беше защото човекът, който основа клуба в моя град, ме покани лично, каза ми, мисля, че това ще ти хареса и аз просто му дадох шанс. И за вас се оказа интересно. Ако трябва да погледнем обаче нещата в една друга посока, политическата ситуация, в която се намираме, тази своеобразна криза, в която бяхме за известно време между едните и другите избори, да видим сега с този парламент как ще се случат нещата. На вас какво ви прави впечатление? Има ли смислени дебати по важните за обществото теми? Успяват ли не само политиците, а и обществениците да изложат достатъчно на разбираем език и обосновано своите тези? Според мен ние нямаме създадена култура за дебати. Не търсим дебата, не ни е нещо, което е интересно. Съответно, политиците нямат стимула да излязат и да дебатират колкото се може повече. Според мен, защото от някаква степен идва от образователната система. За мен Асоциация Дебати България, от която ние сме нейни членове, се опитва да направи точно това, но и като цяло самите учители и на ниво и в университетите, колкото повече ние сами като хора дебатираме, толкова повече изискваме по-високо ниво и качество на аргументация от хората, които ни представляват. Дали обаче всъщност дебатите сами по себе си са просто за да чуем мнение или по-скоро идеята на тези разговори е за да търсим общи решения на проблеми, които все още стоят на дневен ред? Как изглеждат нещата в България според вас? Ами, на първия въпрос, който е малко по-общ за дебатите, според мен основната идея на дебатите е да се научим да разсъждаваме и да гледаме критично на нещата, които се случват около нас, да виждаме плюсовете и минусите, да сме малко по-обективни и информирани за нещата, които се случват. Това за мен е основната идея за дебати, но разбира се, има различни интерпретации. Относно политическата ситуация в България и дебатите, на които станахме свидетели наскоро, аз честно казано бях доста запалена по тях. За съжаление, не бях в страната точно когато се случваха, но ги гледах онлайн и мога да ви дам пример с дебата за Северна Македония, който гледах в национален ефир. Мисля, че дебатите, които са между политически партии или лидери, са доста по-различни от това, което ние реално правим. Съществената разлика идва от там, че дебатите, които Асоциация Дебати прави и дебатите, които са на състезания на международно ниво, те се обосновават главно на логика, на анализи, на факти и на обща култура. Ами те и другите анализи така, другите дебати така. На базата на факти, исторически, ако трябва да говорим и за Македония, чиста политика, международни отношения, дипломация? До някъде, но бих казала, че съществена разлика е по-скоро липсата на някаква базова структура във воденето на тези дебати. Защото ако трябва да сме честни... Вие просто ги намирате като събитие, на което едни хора се събират, за да кажат кой какво мисли? Или... Малко. Ами, доста дебатите, на които станахме свидетели по телевизията, бяха доста неструктурирани. Примерно, хората доста често се прекъсваха едни други, имаше доста популистически изказвания, бих казала, лични нападки дори, което не се случва в дебатите, които ние водим. При нас дебатите са доста по-цивилни и доста по-структурирани и имат все пак цел да стигнем до някакви изводи от тези неща, а не просто да станем и да пропагандираме някакви идеи. Според вас, Николай, кои са темите, по които трябва да се говори, да се дебатира в България? Ония теми, които са важни за хората, по които и общественици, и политици трябва да говорят? Аз смятам, че
не е само до какви са темите, ако трябва да изреда, те ще са много. Ще са за корупцията, съдебната система, образованието до голяма степен. Със сигурност може да намерим кусур в горе-долу всеки политически аспект. Вероятно, икономическия статус. Абсолютно. И начина по който като цяло плануваме икономиката си е доста важен за мен. Но съдържанието на самите политики, конкретно как ще афектират различните индустрии, нещо, което не говорим достатъчно. Говорим по-общи неща, които по някой път ни дават грешната преценка за дали една политика е добра или лоша и трябва да сме по-бдителни и по-критични към политиките, които ни се представят. Да, да дебатираме и да говорим с тези, подкрепени с факти. Благодаря ви за този разговор. Ние ще продължим веднага след рекламите. Останете с нас.